Днес ще ви покажа една рецепта за бързи соленки с остатъчен квас. В описание ще ви оставя всички продукти, необходими за рецептата. Аз направих двойно количество. В купа смесваме 200 г квас, 50 г олио, 120 г брашно, 5 г бак пулвер, половин чайна лъжичка сол, щипка черен пипер. Може да добавите и всякакви подправки по ваше желание. Ще добавя в описанието подправките, които аз използвах. Накрая разбъркваме всичко и сипваме тестото върху лист хартия. Разточваме го с дебелина 4-5 мм и правиме формички. Може да използваме отворена чаша или просто да нарежем с нож. Печем в предварително загрята фурна на 190 градуса до златисто.